Не съм вярвала, че ще се омъжа на 21. Ами добро утро тогава. Отивам на грим и прическа, имам бонус 3 пъпки и ви взема с мен в един мой ден. И директно ще се включа от салона. Боже, колко бързо така ти направиха ръцете, кока. Не, в момента се го прибирам просто. Не, чакай. Такова, въртя 2 кичера и то такова вече е готова прическа. Нали? Освен ако ме няма, което да сте редовно. Масово човек, тя отива някъде, ние прави така нататък и става малко бела. И каквото да ми казва, нещо, което да е като екстеншън да държи, няма такова нещо. Да, факт. В смисъл, това е коса, която тя няма как да се омазни, няма как каквото и да стане. Единственото, което може да се случи с тази коса е да се пренаблъска с продукт. Чакай да кажем на хората какво ще правим. Правим се за сватба. Какво ще правим? От любимата и неповторимата Ким Кардашиан. Важното да можеш да работиш с формата на лицето, с човек, как се носи, как се харесва. Защото примерно, ти като влезе, не засне ти капри. Когато те помах с това, ти беше споменала, съответно, че искаш да имаш нещо около личицето, пуснатите ти кичури. И съответно започваме по това да се водим вече нататък какво да правим. Така че... Въпреки, че на абитуриентския си бал, ако ти покажа клип и снимки как бях с зализана опашка, ма перфектно зализана опашка. И харесвах се, да. Харесвах се, обаче просто толкова съм свикнала вече да ми е така ефирна косата. Между другото, аз знаеш ли как я обработвам в кавички? Как? Спя със сатенен колан. Те разбирам. Добре де, и сега ако до мен аз имам приятел честич, какво ще е? Си седам мия си ръцете, гледам се погледалата и си го мисля. Всички мисля, че имаме такива отклонения. Дай пак. Здравейте, много ми е приятно, аз съм Преслава. Една цвети, а не да видите. Как се казва? Фоликсена. Съжалявам, пак не го разбрах. Правите вие. Слагаме си оборудване, снимачно. Вашето царско място. Почва с пътя пипат от две страни. Звездна визия. За сватба? Абсолютно. Звездна сватба. Приличам на човек. Сега започваме. Да. Какво ти прави ти си беше хубава и без грим. Какво ти прави впечатление в моето лице? Какво е? Лесно ли е за грим? Лесно е за грим, то на хубав човек. Колко съм черна сега. Да. Но реално и тялото ми е доста черно, така че аз сложих на по-тъмен фон. Да, за да може да е еднакъв тон, нали? Освен това, да не забравяме, че ще има и слой пудра, така че това не ни е крайният цвят. Ще хапваш ли? Чакай да ти дам микрофона. Имате една професионална инфлуенсърка в студиото. Да. Това е. Много ми харесва. Ами аз си тръгвам от салон Empire. Наистина се погрижиха да се чувствам уникално красива и отивам... За член след твоите. Както винаги, аз съм Франклин. Мале, много си харесва! Ето го и грима буквално на дневна светлина. И косата. Пристигнахме. Сега тук му паркирам колата. Но не я чупнем от тях. Но той ще се чуе. Добре, готови сме. И отивам към студиото да спочнем снимките. Ето как Виктор хапва. Съм се много добре, огладня съм. Ще закъсня. Но пък вижте как са се погрижили за мен. Добре, хайде почваме. Йо е виновна. Йо, така ли посрещаш всички клиенти? Да, с саламче не, с барче. Саламчето не е много добро. Това е бонус. Ейте хора, сега тъкмо с Йо правим втори сет. Така ли се нарича по-професионално? Втори сет. Как ви изглежда? Само една турбичка на била липсва. Само да ви кажа, че Йо преди 4 години ми направи първата фотосесия с тогавашния ми приятел. Всъщност тогава се запознахме с теб. Даже ти спомняш ли си, че хартисаха колко 40-50 минути от това, което бях заплатила за фотосесията и ти ми викаш, ай тебе да снимаме, какво да правим? Но сегашния ми там е. Сега ще ви го покажа след малко. Той си е модел. Наистина, много е скромна.
Много готин човек и търси мъж по принцип. Стига. Шегувам се. Сега. Не, за мъжа не се шегува, но... Да. Тук се случвали много неща. Това, което ще се случи днес, наистина за първи път се случи. Айде ще гледаме и ще разберем. Може си поне от другата страна. Айде. Трябва да пак с по-висок от мен. Дай го вдигам много. Още нагоре. Е, как ми прави? Даже дали да не късаме. Чакай първо да не го късаме и после вече. Да. Няма. Хора, това е вече втора или трета визия, не знам, изгубих бройката, обаче погледнете грима, косата не мърдат. И сега започваме същинската част. Мисля, че преди малко ви казах, че я започвам, обаче всъщност сега я започваме. Сега ще ви покажа какво се случва зад кадър. Как сме? Засмей се, гледай я малко влюбено, дай актьорската игра. Това ме бута за него така. Сигурно. Чакай да извади този поглед и просто. Ако бях радите да ще кажете по-бързо. Не каза, че няма да се. Ще кажа да приема. Можеш. Не каза, че няма. Добре, ще кажа. Тук сме, приемаш тази роза. Тук знаеш ли къде сме? Къде? Има друга. Това няма да го вкараме в... Тук по-близо да изсъмва. Знаете ли, черта се е съвлюби. Добре, айде да излизаме, защо реайме. Вики, ела да кажеш здрасти на хората и чао, че отиваме на втора локация. Айде. Бързо. Не. Така, трябва да казвам здравейте хора или? Давай. Добре, приключихме тук в студиото и сега отиваме на втората локация, така че хайде с нас. Младоженец. Младоженец. Добре. Слагаме колана. Те знам, караш ли бързо, не караш ли? Зависи, дали искаш. Не искам. Искам да Затегнете коланите. казвам закони. Престани да говориш глупости. За толкова си съвестен. И отръгна ли? На кое? На това? Очите, чико, they never lie. Очите. Добре. Малко повече от устните да ми се вижда, дай. Тя иска малко повече от устните. Накрая извади влюбен поглед този човек. Той е покрай мен и той се учи да лъже. 4 години не съм бил влюбен. Има ето, виж, влюби се. Нали? Да. Как ти вече закрява? Толкова ли съм тежка, бе, Викторе? Хайде, хора, героите са изморени. Чакай да избършим камерата. Да. Чакай само да се докосна. Получиха много яки кадри. Виктор е страхотен, наистина. Някога. Айде сега, абонирайте се за канала, към банката, лайк, сабскрайб, как беше това? Чакай. Аз съм нова. Не, може да лайкнете видеото, да го коментирате долу. Споделете, шернете и сега има някакъв нов хайп бутон, така че натискайте хайп. Добре, натискайте хайпа. Айде, чао!